Унти маген? Ой, болите коремчето? Да. О, миличкия ми те. Амели изяде банана. Да. Мамо, ти на колко езика говориш с мама? Да. На два? Да. На български и на шведски? Две. На две. Лайан. Брайан. Брайан прота тво спрък. Амели, приятели, имаме си отново болен член на семейството. Брайанче. Болничък ли си, мамо? Какво има, Брайан? Ох, на коремчето. Тази нощ се събуди и цяла нощ повръща. Заспахме чак в сутринта в 5 часа. Надявам се днес да не повръща. Сега не е повръщал, но му е много отпаднало. Боли го корема. Да, мама, имаш голямо колело, обаче не знам дали ще мога го карам. Амели, бягай оттам. Бързо. Бързо, бързо, бързо. Мама, да. Болничък, Брайан. Брайан е болничък. И ще седиме вкъщи? Не. А какво ще правим? Караме си келинче. Ще караме колелото? Да. И как ще караш колелото? Нали имаш окно коремчето? Не. А, мина ли ти вече? Да. Вижте как минава, всички болки минават като имаш ново колело. Здравейте, приятели! Добре дошли в днешния влог. Разбрахте, че сме болни отново. Брайан сега се чувства малко по-добре, де. По-добре ли си, мамо? Не. Като му кажеш, че ходиш с колелото навънка, да видите как изкача пръв и вече нищо не го боли. Но... Какво? Падна от цикела, да, мамо. Но Мики се прибра току-що, беше на работа и му разказах как сутринта, докато ги оправям за закуска и докато им давах закуска, Брайан ми каза нещо на шведски, което аз изобщо не разбрах и си го записах да го питам какво е. Мише, скоро нашите деца няма да ги разбирам, ми се струва. Натам върват нещата. Хора, между другото, да знаете, сикела, това е колелото. Да, сикела. Като кажа сикела, това е колелото. Тъй като вкъщи си говорим единствено и само на български, Брайан знае много, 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 много думите на български, но понякога, когато научи някоя нова дума в детската градина, така, където говорят на шведски, тя толкова много се набива в главата на шведски, че той започва да ги меша двата езика и много често казва, например, мамо, искам да ходя да карам сикела, което значи искам да ходя да карам колело. Какво искаш да караш, мамо? Сикел. Сикел? Сикел, добре. Таяно скоро ще ходя с един речник. Лололе! Чакай, добре. Да. Скоро ще ходя вече с речник, за да мога да си превеждам какво казват, защото почват да използват думи, които мама не знае. Аз съм ви казала, че аз уча шведски. Знам шведски, но понякога има думи, които не се сещам точно какво значат или по начинът, по който те ги казват, не мога да разбера какво значат. И си свалих наскоро една програма, нарича се Hi Native. Видях я от Бисера, от нейния канал. Сега ще ви покажа как изглежда. Ето така изглежда апа на Hi Native. Може да си го свалите, става и за iPhone, и за Android. Може да се запишете за този ап с Twitter, Facebook или с имейл. Аз повечето пъти използвам Twitter, My Box of Beauty. Ето, натискате Connect. И готово! Цялата идея на този ап е хората да си помагат с учене на езици. Вие като хора, които говорите български, може да помагате на някой, който в момента учи български. А в случая аз както уча шведски, шведи ми помагат да уча шведски. Можеш да ги питаш въпроси, да записваш различни неща, как ги изговаряш, за да ви казват дали ги правите, дали ги изговаряте правилно. Сега, например, аз днес попитах, просто за да ви покажа. Чакайте, сега ще отидеме. Къде са моите въпроси? Ето, аз попитах днес как се казва моето име е на шведски, тъй като исках да попитам нещо лесно, за да видя изобщо как работи. И те ми отговориха Йохетер.
и вече името. По същия начин може да отидете на въпросите, които са за България. Ето, questions about Bulgaria. Тук питат неща за културата, за традициите. Може да споделяте какво е специфично като храна в България. Много е готино. Същото нещо го има и за Швеция. Ето, Swedish. Сега ще ви покажа как може да задавате въпрос. Ето, като натиснете тук на Ask, ви излизат различни опции. Може да питате как се казва еди си какво на определения език. Може да се запишете как изговаряте някаква дума, да ви кажат дали изговаряте правилно. Може да помолите за примери с определена дума. Може да питате какво значи определена дума. И може да задавате въпроси за тази определена държава. Има над 110 езика, включени в програмата, така че не мисля, че ви е трудно да си намерите езиците, които учите. Но, например, ето, как се казва това? Аз съм си избрала Swedish отново, шведски. И, например, ще напиша... how do you say this in Swedish? Коя дума да напишем? Например... Napkin, което значи салфетка. Вие може да го използвате и с български, аз просто ми е по-удобно да използвам от английски на шведски, защото има повече хора, които говорят английски и ще ми разберат въпроса, но дори да напишете въпроси на български, ще има много хора, които ще могат да ви отговорят. И нека да бъдем добри и да отговорим на някой, който е питал въпрос за българския. Ето тук, например, някой е питал как се казва, наистина трябва да уча на български. Натискате тук. Ето виж, вече някой е отговорил. Наистина трябва да уча. И така може да си упражнявате езика. Аз си запазвам този ап за бъдеще, защото явно ще ми се наложи да питам доста често какво значи това, което детето ми каза, за да мога да го разбера. Имам чувство, че може да се види много ясно колко съм уморена и че имам нужда от сън, но какво да се прави? Такива са периодите, когато имаш дете. Исках да ви покажа вече готовото колело на Амели. Ники вчера го построи. Ето, това е готовото построено колело. Изглежда ето така. Много удобно между другото, защото от тук може да си ръководите на къде да ходи колелото и така да си карате детето без проблем. Ние имахме същото колело, само че в синьо, но ние в България. Използвахме го за Брайан и Мик като го е видял, веднага го е взел, защото е много удобно. Мама, какво е станало тук? Паднала е бомба! Бомба! Ще ходим ли да обядваме? Не. Как не? Мама, да караме колело. Да караме колело, но първо трябва да се наобядваме и да спим и после. Не искам, спим каме. Приятели, колко от вашите деца обожават да си махат чорапите и постоянно ходят без чорапи? Колко? Амели? На теб говоря, затова се и с супол, защото се боса ходиш. Супол. Тя е готова за лягане. Е така, хващам те. Така, дай другата ръчичка. Така. Айде. Мама дула. Какво е това? Фиджет спинер. А това е на Амели фиджет спинера. Мики оня ден им купи тия фиджет спинери, да ви кажа аз. И още не ги бяхме отворили, те почнаха се разпада и трябваше да ги лепи с капчица. Обаче светът. 15 крони. Ето светът, виждате ли? А, Брайан! По-леко бе, мамо! Там маса! Ще ни трябва. Не мога да намериш фиджет спинер толкова. Глупости, има в магазина за лепче 100%. 100% няма. 100% има. Няма. Има. Трябва най-ше какво да направим. Фиджет спинер предизвикателството. 3 часа през нощта има фиджет спинер предизвикателство. Какво ще рече това? Минеш в 3 часа, въртиш фиджет спинера и го оставаш, па той после сам с нещо се задейства, не си спомням. Тате, айде да ходим да вземем колелото, искаш ли? Да. Айде. Къде е, Брайан? Леко, дръж кенди, тате, да не избяга.
Ела тука, Кенди. Така. О! Тате, забрави ключовете. Чакай тате да вземе ключ. Тан дан дан дан. Тан дан дан дан. Какво е това, тате? Ще го отключим ли? Да. Хайде. Заповядай ключето. Там. Така. Там. Или как там? Това не е за това. А за Спайдермен. Ай, трябва да махнем Спайдермен, че той ни е пазил колелото цяла нощ. Обърни ключето. Обърни го. Обърни ключето. Това. Да. Хоп. Готово. Махнахме Спайдермен. Ето, хора, да видите. Спайдермен ни е пазил колелото цяла нощ, да не го откраднат. Затова сме го сложили, нали, тате? Да. Айде. А че това? Айде, мерси. Тази не иска каската. Е, каската трябва, как? Айде, изкарай колелото и след това ще го сложим. Това. Чакай сега да го изкараме тук. Не, сега ще пусна тази музика и те ще правят дрип, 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 дрип. Ето втори ден. Брайан вече се справя супер сам. Сега Ямели се има возило и всички са щастливи. И тати е щастлив. И Кенди е щастлива. Малко е студеничко, въпреки че е слънчев. Още и два дни му махам тия. Да, помощните. Брайан, стоп! Приятели, вижте какво се случи. Направо ми спря сърцето. Телефонът ми падна точно от 12 см. Чакайте ви да как да застана на сянка, за да го видите. Направо ми спря сърцето, но слава богу, това е протектора. Отдолу всичко е наред. Слава богу! Приятели, 1 часа е. Не знам какво правих за 1 часа, обаче е време да си лягам, защото утре ще съжалявам адски много за тази простия, която направих в момента. Така че ви пожелавам лека нощ и ще се видим в други ден.